Ето така започва нашето трипче за матча Интер Лацио с две култови фигури от фен клуба сме. Това е, драги дами и господа, Цецо Випа, а това е мачката, разбира се. Форца на Радзури. Защо това лице е Цецо Випа, ще ви разкажа по-натам. Защото при всички случаи всички си задавате въпроса как така е Випа. Но хапваме стекче в любимата ни кръчма в Бергамо. Цецо Випа, разбира се, хапва японско лагю. Но това са, както се казва, милионерски проблеми. Това са древни проблеми. Да. Не го бърка 50 евро отгоре-отдолу. Да. И както винаги, мачката товари сметката с разни глупости. С айсберг. Айсберг. С салата. Продължава нашето трипче за матча Интер Лацио. Тук сме с, вече както казах, култовите фигури Цецо Випа и мачката. Семпре пресенте. След победата на Болония срещу ония примати от Подвизови сме доволни и се надяваме Рома също да хлъцнат, а ние да бием. И дойде време да ви разкажа защо ето това ухилено лице се нарича Цецо Випа. Така, значи историята датира от преди повече от 15 години. Датата е 23 май 2010 година, един ден след нашия победен финал в Мадрид, така щастлив и успешен за нас. Въпросният мой приятел Цецо, с който се запознахме точно в Мадрид, ми звъни вечерта, заваля изключително много, т.е. разбирайте, пиян на мато, и ми казва: идвай тук, аз съм в една дискотека, най-добрата в Мадрид, в Випа съм, на съседното се паре, вика, са Долче и Габана. И Гучи. Не беше Гучи, беха Долче и Габана. Не, Гучи. От Реал Мадрид. И Гучи от Реал, това не го помня. И се хващаме от хотела, там викаме едно такси, отиваме във въпросната дискотека. Влизаме и какво да видим? Цецо седи на една малка масичка точно до входа. И аз тогава му викам: ти билетчета ли късаш тук, какво? Нищо не съобразява и не разбира. Но иначе си мисли, че е в Випа. И Долче и Габана са до него. Но не бяха. Скъпи приятели, фенови, интереси, това е Ла Скала на Калчото. Стадион Джузепе Меаца, който след няма 5 години вече няма да съществува, а ние в момента се намираме точно на мястото, на което ще бъде построен новият стадион, наш и на третото отборче на Милан. На терена излиза един дълбоко провинциален отбор от столицата. Отбор, който съществува само за да пречи. Друг смисъл нямат те. Това, скъпи приятели, фенове на Интер, е излизането на футболистите за загрявката преди мача. А в дъното ще видите малките деца, членове на Интерклуб, които ги посрещат. Ето ги момчетата. Дай!
Както винаги, пръв на терена излиза Федерико Ди Марко, когато разбира се е титуляр.
завършва това трипче за мача Интер-Лацио. Успех за нашия отбор. На здраве, форца нераджури. И заслужено спагети карбонара, вино фрезанте, Джак Даниелс, сладолече, Цецо Випа е на водичка. Шофьорът. Шофьор. Ево шофьор.